Здравейте на всички! Вие сте с канала Малко Испански. В испанския има доста думи, които идват от английски. Да видим някои от тях. El fútbol. Това е сигурно най-известната дума, която идва от думата Football. Тук няма нужда от превод. Когато става дума за спорт, има и други думи, които идват от английски. Говорим си за футбол, а там ще видите със сигурност тази дума. El gol. Гол. Идва от думата Goal. El béisbol. бейсбол. Идва от думата Baseball. El básquetbol. баскетбол. Идва от думата Basketball. Тази дума е синоним на испанската El baloncesto. El boxeo. бокс. Идва от думата Boxing. El golf. голф. Идва от думата Golf. El tenis. тенис. Идва от думата Tennis. El voleibol. волейбол. Идва от думата Volleyball. в Латинска Америка, когато проверяваме нещо, използваме този глагол. Chequear. Проверявам. Идва от думата To check. на бензиностанцията сипваме гориво в El tanque. резервоар. Идва от думата Tank. а когато пътуваме, може да минем през El túnel. тунел. Идва от думата Tunnel. ако не сме на диета, често похапваме El sándwich. сандвич. Идва от думата Sandwich. за основно ястие често си поръчваме El bistec. бифтек. Идва от думите Beef steak. а на плажа си пиваме El cóctel. коктейл. Идва от думата Cocktail. ако е студено, обличаме El suéter. пуловер. Идва от думата Sweater. косата измиваме с El champú. шампуан. Идва от думата Shampoo. дрехите ги държим в El closet. гардероб. Идва от думата Closet. някои хора обичат El whisky. уиски. Идва от думата Whiskey. пазаруваме в El supermercado. супермаркет. Идва от думата Supermarket. с екипа често правим El meeting. среща. Идва от думата Meeting. а при разработките следваме El estándar. стандарт. Идва от думата Standard.
Най-авторитетният човек в екипа се нарича El líder. лидер. Идва от думата Leader. този, който разследва престъпления, се нарича El detective. детектив. Идва от думата Detective. от ресторанта за бързо хранене поръчваме La hamburguesa. хамбургер. Идва от думата Hamburger. а ако времето е хубаво, отиваме на El picnic. пикник. Идва от думата Picnic. а навън може да си спретнем La barbacoa. барбекю. Идва от думата Barbecue. и така, това беше всичко от този урок. Ако харесваш това видео, дай един лайк, абонирай се безплатно и активирай камбанката. Ще имаш известие за всеки нов урок.